Предлагаме ви актуален списък от 600 работещи фирми от сектор енергетика на територията на цялата страна. Цената на базата данни е само 90 лева, сключено ДДС. Каталог енергетика се предлага във вид на електронна таблица Excel. Списъкът съдържа информация за наименование, населено място, адрес, телефон, мобилен телефон, факс, имейл, уебсайт, лице за контакт и длъжност. Информацията за всяка фирма е напълно актуална. Базата данни е актуализирана с телефонно обаждане и потвърждаващ имейл през 2012 година. Каталог енергетика ще ви бъде изключително полезен да изпращате предложения по имейл, да изпращате писма по пощата, да улесните работата на вашите търговски представители. Помислете само колко време ще ви отнеме, за да съберете на едно място цялата тази информация. Бизнес каталог България разработва професионално фирмени бази данни повече от 3 години. Най-лесният начин да поръчате тази база данни е като натиснете бутона Поръчай и попълните информация за вашата фирма. Ще получите базата данни до 24 часа след закупуване.